И здравейте хора, аз съм на Дани и в това видео ще играя дуели в Hypixel. Да, нека да започваме. Сега ще играя класик дуели. Да. Окей, GG. Мисля да изиграя още 2 дуела. Окей. И ще изиграя още един. И последен дуел. Сега мисля да си играят на сумо. Да, ето че съм сумото. И умрях. Сега ще изиграя един нов дуел. Това ще е последен дуел за този клип. И разбира се, той ще е АФК. Окей, явно ще трябва да изигра още един. Правя още един дуел. Ето и може би е последният дуел за този клип. И това беше този клип, надявам се да ви харесва. Ако се харесва и си да не зачава.